Отново водеща новина пълна с лъжи по BTV? Готови ли сте за истината и числата зад нея? Накрая на видеото има бонус! В София. Единодушни и категорични еврото няма да повиши цените за българите. За година и половина, откакто е въвела еврото, положението е толкова зле в Хърватия, че правителството е въвело пределни цени на 70 стоки от първа необходимост. Проверете в интернет, ако не вярвате и сте европапагал. А знаете ли как големите вериги магазини преодоляват това ограничение? Много просто! Зареждат козметични количества, минимални количества от много нискокачествени от тези 70 вида продукти и казват: ето бе, ние ги заредихме и ги продадохме. Всичко е точно, инфлацията е ниска, спокойно! Нагласацията е ниска, нагласената инфлация, реалната инфлация с качествените продукти, които хората консумират, е огромна благодарение на... всички знаем на какво. България се справя отлично икономически, а притесненията на български граждани около приемането на еврото са неоснователни. Това заяви еврокомисарят по икономика Валдис Домбровскис. Чисто на месец румънците взимат 400 лева повече от българите, говорим след данъците. Поляците 700 лева, чехите 800 лева. Всеки един от тях взима толкова повече от българите. Хърватите, бедните, горките, само 300 лева повече от българите. Отново водят